Предстои да приветстваме главния виновник е Исус Христос, разбира се. Но това детенце дойде поради Неговата воля. Георги, нека да се изправим заедно и с една прекрасна песничка, която чухме преди малко, една китка, ще хвалим Господа, а те идват. Нали така? Кога влизате? Когато почнем да пеем. Айде. А по време на песента, нека заедно да хвалим Господа и силни аплодисменти за Господа Исуса Христа, който благославя и Той дава децата. Алелуя! Емануил, айде заедно! Емануил, Силни аплодисменти! Емануил, Ти си моя Бог. Емануил, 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 Ти си моя Бог. Създал си ме да Те хвалям, създал си ме да Те издигам, създал си ме да Ти отдавам слава. Създал си ме да Те хвалям, създал си ме да Те издигам, създал си ме да Те прославям, Татко. Емануил, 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 Ти си моя Бог. Емануил, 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 Ти си моя Бог. Кагилябас туке, Кослави нас тута Те, Исусе, Ту си моро дел, моро живото. Кагилябас туке, Кослави нас тута Те, Исусе, Ту си моро дел, Ту си моро живото. Емануил, Емануил, Айде заедно! Емануил, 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 Емануил. айде сега намаляме музиката и всички заедно Емануил. Браво! Може ли всички до един? Създал си ме да Те хваля, създал си ме, създал си ме, създал си ме, да Ти отдавам слава. Създал си ме, създал си ме, създал си ме, създал си ме. Емануил, силно! Алелуя! Айде сега само мъжете! Само мъжете! И сега само жените! Силно! Не ги чувам жените, я мъжете. Ето това е, бате.
Ще им дадем още един шанс на жените. Аре да ви чуя. Силно! По-силно, по-силно! Създал си ме да те хваля, създал си ме да те издигам, създал си ме да се покланям на тебе. Създал си ме Да те хвалям, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Ще те хваля вечно, Таде, ще издигам Твоето име. Ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Таде, ще издигам Твоето име. Ще те хвали вечно моята душа. Когато бях сам, Ти ме намери. Когато бях сам, Ти ме откри. Когато бях сам, Ти ме намери. Когато бях сам, Ти ме откри. И какво? Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Всеки ден Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, Обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. всеки ден. Айде сайно. Ти ми каза, Ти ми каза, Ти ми каза, Ти ми каза, не бой се. Не бой се. Айде всички заедно, Емануил! Емануил! Емануил, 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 Емануил! Емануил, Емануил, Пастор Емил, Враца, Емстетен, за тебе. Карнобат, Бургас. Ви приветствам, добре дошли. Вижте, това е най-красивият момент, когато се радваме и се покланяме на Господа. Затова съветвам всеки един от вас по този начин да се покланя и да благодари на Бога. Ще ви кажа нещо. Когато се молехме за нашата сестра да получи детенце, всички издигахме ръце, нали така? Когато те получиха, дойде момента да благодарят на Господа. Да му благодарят по правилният начин. Да му се поклонят по правилният начин. И днес най-важният гост, разбира, че е Христос. Но ние благодарим на Бога за малкия Георги. Че това е подарък от Господа. Амин! Елате вие насам, родителите, елате. Това е вашето потомство. Това произлезе от вас благодарение на Господа. Благославям ви
винаги да обичате Господа. Това е най-доброто, което ние можем да направим за нашия Господ. Да му благодарим. Словото на Бога ни казва: ядете ли, пиете ли, да бъде за Негова слава. Амин? Така че съветвам всеки един от вас по този начин да прави тържествата си, да издига Господа, да му се покланя и той да бъде център на всеки един дом. Той да бъде център на всеки един живот. Амин? Добре. Искам да помоля всички служители да дойдат насам. Всички пастири, служители да заповядат напред. Дякони, ако има на това място, също могат да дойдат. Или да изпратя някой да те извика. Добре, нека да бъде слава на Господа. Колко от нас искат да бъдат благословени от Господа? Моля ви, вижте, колко от нас искат благословение Господно? Тук не искате ли вие? Искате, нали? Еми, дигнете ръка, Бог ще види. Бог ще види това, че искате. Искате ли детски плач във вас? Амин, нали? Всеки един от нас иска. И вярвам, че Бог ще отваря отробите на тези, които няма днес. Вярвам, че Бог прави път там, където няма път. Искам да ви кажа, че Исус Христос е над всеки един доктор. Той е този, който благославя. Той е този, който дава. Нека да бъде слава на Бога. Елате напред, бе, братя. Вие седите зад мен. Не съм никой, брат. Добре. Пастор Александър Илиев. Имаш привилегията да се помолиш за малкия брат. Имаме тук малко помазание и вярваме, че Бог ще употреби. Заповядай, брат. Ще ви помоля да се изправим заедно и да се помолим. Хайде, приятели, знам, че ви се яде много, ама трябва и да се молим. Але заедно, защото това утре може да бъде вашето дете. Тези, които нямат деца, сега е момента да се помолят и да се обърнат към Господа. Не търсете Бог само когато всичко е опре до към финала или ножа опре до гърлото. Потърсете Бог, докато Той може да се намери. Защото кой от вас е сигурен, че утре ще се събуди? Всички днес сме радостни и щастливи. Имам страхотен повод. Обаче кой от нас може да си гарантира утре? Така че изберете днес да се смирите пред Господа и да извикате към Него, да го извикате в живота си, докато Той може да се намери. Татко, може би най-невинното същество в тази зала е Георги. Толкова много, татко мой, очакваме от Тебе в живота си и Те молим да ни благословиш за различни неща, Татко святи и небесни. Но днес, Боже, молим Те, благославяй Георги. В славното име на Исус, Царю, нека познае Твоите пътища от ранна възраст. Боже небесни, помогни му да познае Твоята воля от опит. Боже, благославям го и пророкувам върху него да живее смирено, защото знаем, че на горделивите Ти ще бъдеш противник, ще воюваш с тях, а на смирените ще изпратиш благодат. Боже, изпрати благодат върху Георги и нека има много дни на земята. Нека достигне до този момент той да предава синовете, а и внуците си в ръцете на Бога. Боже, благославям го с добри дни, да бъде слуга Господен и един ден да разбере каква е ползата от това да служиш на Бог, а именно вечна. В славното име на Исус, това помазание, което
поставихме върху него. Нека бъде помазание за служение. Боже мой, не знаем за кого се молим, не знаем върху кого полагаме ръка. Само вярваме и разчитаме на Тебе, Татко. Утре може би Той ще се моли за нас, когато косите ни повелеят. Може би Той ще се моли за нас и ще ни благославя. Не знам. Но знам, че Ти си Бог, който правиш неща, които ние не разбираме. Господи, моля Те за всеки един в тази зала. За всеки един, който за първи път отдавна се моли. Който за първи път затваря очите си и застава пред Тебе. Боже, живота ни е толкова забързан и понякога забравяме, че ние сме временни. Забравяме, че един ден ще трябва да застанем пред Тебе. И всъщност никога не сме мислили какво ще отговорим. Боже, моля Те, помогни на това събрание, в хората на това събрание, да живеят смирено и да познаят Твоите пътища. Боже, опази ни от това да не бъдем глупави хора, които да не Те потърсят, докато е възможно да бъдеш намерен. Помогни ни, Господи, да не Те търсим само в нашите нужди. Помогни, Господи, да Те търсим не от нужда, а от любов. Помогни, Господи, да познаем Твоите пътища и познавайки ги да Те възлюбим. Боже, помогни да живеем живот, който не води децата ни към смърт, а ги води към вечен живот. Помогни, Господи, на бащите на това място да се замислят на къде водят децата си и на всяка майка, която е извън църквата, в какво възпитава децата си. Боже, знаем, че Ти си пътя, истината и живота и всичко извън Тебе е смърт и хаос. Но онези, които са в Теб, Библията казва, че те са хора, които биват отведени от Бог на зелени пазбища и при тихи води. И как усещам в духа си, че има хора на това място, които жадуват за тези тихи места, да се отпочинат в Божието присъствие. Моля Те, Господи, да докоснеш някое сърце тази вечер. И знам, че всичко това не е случайно. Знам, че Ти го правиш точно за него и за нея. Да бъде слава, чест и благодарност на Тебе, Татко, в утрешния ден. Благославям всяко поклонение пред Тебе. Благославям всеки слуга, който ще отвори Словото и ще се покланя на Теб и ще проповядва живото и деятелното Слово. Боже, моля Те да благослови всеки на един на това място. Да потърси Теб чрез Твоя дом, чрез Твоите слуги. Помогни, Господи, утре молитвените домове да бъдат изпълнени с Твоето присъствие. Слугите да проповядват и да пеят радостно и щастливо. Защото ние сме щастливи от това, че сме Те познали. Помогни ни, Господи, да Те хвалим с всичкия си ум и с всичката си сила. Помогни, Господи, утрешния ден да бъде ден, който ще се помни в небесата. Благославям всеки пастир, който ще проповядва, да проповядва както за последно. Все едно това е последната му проповед. Благославям всеки левит, който ще пее, да проповядва все едно това е последната му служба. Да го прави с цялото си сърце. Благославям хората, които ще прекрачат прага на молитвения дом, да се поклонят на Бог, сякаш това е за последно. Да дадем всичко от себе си. Аз знам, че Ти си Бог верен, който снабдяваш нашите нужди. Боже, Ти винаги си удържал на думата си. Научи ни как и ние да го правим. Благодаря Ти за това прекрасно семейство, което почете Теб, почете слугите Ти. Боже, моля Те, почети ги и Ти. Боже, почети ги в дните им на земята. Нека намерят милостта Ти и нека един ден да чуят. Над малкото сте били верни, над многото ще Ви поставя. В името на Отца и Сина и Светия Дух се помолих. И всички казваме: Бог да Ви благославя. Заповядайте. Халелуя! Значи аз искам да кажа много благодаря на всички, че уважихте мен и моята съпруга. Аз искам да кажа едно нещо. Преди около 5 години
когато почнах да ходя на църква, всички пастори се молеха за мене за дете. Но знаете ли, може и за докторите да не е възможно, но за Бог е възможно. И благодаря на Бог безкрайно много, че ми даде едно малко дете, който прави много пакоси. Когато жена ми за първи път забремене, когато направи спонтанен аборт, аз бях много шокиран. Просто, не знам, беше много гадно нещо. Все едно съм загубил най-близкия си човек в живота ми. Но отново благодаря на Бог, 2 месеца по-късно жена ми отново забременя. И искам много да благодаря на Бог за малкото ми дете. Благословен да бъде Господ. Благодарим на Бога за всяко едно детенце на това място. Хора, искам да ви кажа нещо. Майки, обръщам се към вас. Вие имате задължение от Господа да учите децата си в Неговия път. И Библията ви обещава нещо, че и до дълбока старост те няма да се дадат от Неговия път. Бащи, вие имате задължение от Господа да покажете и да изявите на вашите деца как да следват Господа. Така че на това място, ако има загрижени майки и бащи, сега е момента да бъдете отговорни и да научите децата си как и по какъв начин да следват Господа. Бъдете благословени в името на Исус.